Всички, аз съм Valtyrus Herobrine и увеличавам звука, дано това не е повлияло на клипа. Не. Така, и сега снимам, ето го нашия малък приятел тук. Къде отиде, бе? Къде отиде кралата? Ето е кралата. Здрасти, крала, обичам те, ти си моята мила домашна любимка. Сега ти домашния любимец. Нали? Крала. По-добре да й беше направил краварник, брат. Така, тук имам... Защо имам толкова малко желязо? Имам ли... Да, имам метална броня. Защо не й направиш отвънка за кравешка ферма? Откъде дърво, аз да съм милиардер или нещо подобно. Колко много дърво има, бе. Между другото, в момента сигурно се чудите кой коментира с мене. Това е Яска с геймплей. БГ. Очаквайте скоро много клипче, извинявайте, че не съм качвал. И да. Просто бях на Банско и всякакви неща ставаха. Всичко. То и аз постоянно проверявам канала ти за нови клипове и си чудиш, що не снимаш и всеки път искам да те питам и всеки път забравям да те питам. И вече знаеш. Така, събирам сидове, за да си такова малко моята градинчица тук. Я да изям това пилешко месце. Аз ще изтегля. Добре, това е интернет. Браво. Честито. Нова награда. Това ли от Daptoid? Да, аз мислех да снимам клип, как казвам, как да си инсталираш Minecraft, но нямах време, хора, съжалявам. Така мисля, че имам кости, за да си увелича, ама нямам кости. Нали знаеш, че ако си увеличаваш звука, това пак ти снима? Тук имам кости. Имам кости. На прах. На прах, да, които ще използвам. Знаеш ли за какво? За порастване. Да, за порастване. Пуф, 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 пуф. Още малко и милата ми градинка ще разтъфне. Така. Коя версията? 1.03.12. Тази е по-друга от моята. Не, кравата ми ще избяга, да бягаш, мила моя. Моля те, не свиркай. Айде бе, чове. Надявам се това дърво да ми даде ябълка. Много обичам ябълки. Но в играта, в истинския живот не. В играта ми харесва, защото са хубави и може да правиш от тези златни. Моля да спри, човек. Не мога да снимам клип заради тебе. Обичам да прецаквам и да дразня хората. Не си личи. Да Крис Фокс хареса ваша снимка. Между другото имам Инстаграм, може да ме последвате. Инстаграма ми е Ясен Владимиров с лято, с малки букви. Сашко? Да. Казвам истинското име на човек. Прецакаме клипа. Добре. Хора, все едно, той казвам истинското име. Не, шегува се, това не е мое истинското име. Не бе, аз вече казах, нищо не е. И това ще научат хората рано или късно. Сега или никога. Беше в тайно, но вече не си. Вече хората знаят как изглеждаш и как се казваш. Какво толкова? Светът ще свърши. Няма да свърши света с това. Но за какво го казах чак сега? Не го казах в начало. Аз не исках, обаче ти ме прецака. Аз ти казах, че обичам да прецакам. Скоро аз ще ти прецакам канала, да знаеш. Как? Ще видим. Първо помисли как. Да знаеш, че отмещението е най-силната ми дарба. След игрането на Майнкрафт. Сигурен съм, че мога да победя Искрен, защото тренирам и се боря срещу хиляди зомбита и бебе зомбита в Майнкрафт. На PvP ли? Да. Спалвам си ги с креатив и после се пускам на survival с
метални оръжия и метални мечове и храна и започвам бой. Випи. Не знам какво беше. Не знам, може би беше ти. Може би сега става нощ. Не, може би сега. Забравете истинското ми име, просто ще му викам Валко. Да. Всъщност какво ви интересува той как се казва? Да, то по принцип никой не гледа канала ми. Аз го правя това за удоволствие. Гледат го някакви 40 човека. Ох, човек бе, просто спри. Какво да си инсталирам? Майнкрафт, какво друго? Не. Дали оня сървърите ще ги инсталирам или другото? Кое друго? Дето е за мапове и за арени. Или и двете. Не знам бе, човек. Това ще го инсталирам. Master for Minecraft. О, това го знам, не дей да си го инсталираш, бе, това е голяма грешка. Що? Защото е такова едно прецаква ти телефона на моя приятел Стевчо му прецака таблета. Как? Как прецака му таблета, така че сега Таблета му е... на таблета. Изкарвам много вируси. Вируси? Да. По-напълно да инсталирам. Бързо. Окей, значи инсталирам онова за мултиплеер. Моля те, мила кравичка, знам, че си миличка, обаче точно сега не искам да си пети задника пред мен. Снимам клипове. Так. Я първо да свършва тук с това, пък после ще такова повече. Minecraft Story Mode е безплатно. Знам го това, интересно много, ама Да, яко е. Що не си го свалиш? така, защото не искам. Аре, може да направиш много поредица. Какво ще стане? Това беше точно тази. Историята каква е? Значи Minecraft Story Mode е като историята на Minecraft. Не е чак като историята на Minecraft. Това също е много добро приложение. О, това го знам, да, това съм си го Мапове. инсталирал и съм си свалял доста мапове. Има един за Star Wars, който е много готин. Да, има много яко. Така е. Има наистина много яко. Дали мога да пика стълби? Надявам се да мога да пика стълби. Не можеш. Жалко, но мога да пика тия айранчета тук, където са вътре. Ще не сложиш кол. Така, защото не искам. Защото бързо трябва да се направя дърво преди да е много късно. Последната секунда. Тук няма нищо. Тук има нещо. Прецаках се. Що? Не, да, за нищо. За да питаш какво. За таба. Виж го инсталирам вече. Това ще го прибера в честа. Отварям печката. Така, прибирам го това в честа. Така, нещо друго. Ще оставя тия стрелички. Ти още по-голямо сложиш. Още малко време. Колкото искам. Ножици мога да си направя, но за какво са ми? Трябва ми копа да си издуя кравата. Ще пия мляко от домашен любимец. Дай ми мляко, дай мляко. Сега ще ми добавяш постоянно мляко. Пълня. Така, дай мляко сега, давай мляко. Добре, достатъчно ми е това мляко. Така.
Така. Все едно. Не знам какво забравям сега, не съм сигурен. Остават ли тия читове с Game Mode 1 и Game Mode 2? Стават, даже има и други, които аз постоянно използвам, ама в други светове. Кои? Едни, дето можеш да правиш от нощта ден. Аз съм ти. Да, знам и тия. Те са много готини на мен. Постоянно ги използвам от нощ ден, защото нощта е грозен, пък деня е красив. Го сротни само на музика. Готин. А кравата, що дойде с минута? Защото ме обича. Охо, за тапка. Защото те обича. И сега ако намериш диаманти, брат, това ще е много яко. Не, невъзможно е. Само в мините се намират и то около лава. Да. Зависи, аз съм намирал и така, в мина, в такава мина съм намирал. О, айронче, да, ще стана айронолиер. С един айрон. С два айрона. С три айрона. 4 айрона. 4 айрона. 5 айрона. 6 айрона. Не, само толкова са. Няма други. Животът е тъжен. Да искаш и до вечера да... за мен едно клипче. Аз да снимам. Ами, окей. Ама трябва да създадем сървър. Окей. Създай сървър и... Го е спауна, го запълни с Bedrock. Или го направи за двама. Да. Може би за трима, за да може да се присъедини още някакъв в нашето живееще. Животчи, ако е готин да го присъединим, ще го питаме българин ли си, ако каже да, го присъединяваме, ако нищо не отговорим, го Кикваме. Но не знам как да киквам, затова яко. Излизаме от сървъра и променяме настройките. Не, или просто ще го оставим да си стои в бедрока. Докато не каже, тъпо ми е, стръмне. Так, чупя. Аз чупя. Така, тук ще отида на там. Добре, това е малко странно, но добре. Пауза на клипа. Моля? Добре, ето ни отново. Сега тук ще привършвам клипа, хора, понеже хем батерията ми свършва, хем и други неща има, хем е шумно. Тук сме сега в училище. Ами, ще привърша клипа, като гледам моята малка овчица. До вечера очаквайте нов епизод на Майнкрафт с САЩ. Ама трябва да се инсталираш това приложение. Аз съм инсталирал вече. О, супер, браво. Аре, до вечера ми звънка ще... О, имам си овца. Леле, колко хубаво. И зомби на вратата, което се претръпвам. За края на клипа ще претръпвам зомби. Това се е много яко. Честит край на клипа, аз пък честита край. О, още един зомби ще претрепам. О, това е за Вилич. Знам. Ти някъде много има Вилич. Не е задължително. Защото можеш да го изведеш. Ама няма. Ама имам айрон, който ще сложи да се пече. Моля те, не избягвай, бе. Защо искаш да бягаш, бе? Вие сте много гадни животни. Айде. Чакай само да си го сложи да се пече айрона. Но трябва първо да пусна това. Що не си хабиш въглена? Защото за 4 не става, той прави 8 наведнъж. Ей. Няма хабия всичките, само заради това. Така, ами... Тогава да изчакаме да си спече, да пуснем това и да изчакаме и него да си спече. И така да свършим клипа. Преди това ще прибера обаче нещо в честа. Сено. Добра идея. Браво. Нещо друго. Не, според мен.
Въглен. Метал ще го прибера. И тия купчета. Да. Безполезните. И печката ми каза, готов съм. Вземи си. Добре, да си направя още един чест, вече мисля. Марш, бе! Лошо животно. Не съм се избрал тук, за да ми правиш лошо. Моля да си изпусна телефон долу. Ще стане тук. Добре, че има предпазител отзад и отпред. Ако ти го бусне така. Ще оцелее. Ама предпазителя не. Арме бахче няма. Не, моля те, човек. Ще ми спре клипа, без да съм си казал предпазната мярка. Без да съм си казал края на клипа. Който не е. Аз за вас. Да, харесва ми това. Все пак всички ютубъри си имат нещо подобно. Аз ще съм и ще се видим следващия път. Да, като например чао табелки, чао пичове, ахой. Защо чао табелки? Това го казва знака. Така ще се прибера всичко в чест. Сега да вземем пиленцето и него да приберем в честчето. Нещо друго? Не. Кажи чао. Кажи чао. Кажи чао, Не. Ако удариш, ще кажа чао. Ама няма да си удрям в тете, аз си я обичам и ще правя ножите следващия епизод да я кастрирам. Аре бе, човек! Следващия епизод ще е кастриран. Не може да е ранена за кастрирането. Добре, айде. Това бях аз, Валтер си Херобрайм, това беше всичко от мен. И чао! Чао и от мен.